За Опел калибрата. За Опел калибрата, за моя брат най-мощния. Това е мой талисман, моето талисманче. За най-мощната калибра, ти ли караш калибрата? Ти ли караш? Ти ли си тариката? Ти ли си тариката? Ти ли си човека? О! Най-мощната калибра! Най-мощната калибра е толкова човека, мадафака. Петака, петака, петака и трррррррр, тигидик-цок, а трррррррр-тигидик-цек. Yes. Значи, това е моя брат. Най-мощната калибра. За най-мощната калибра. Чай, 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 чай. За моя брат шампиона. Ако има някой да се покаже с калибрата, с калибрата, ще ги спукам всичките, ще ги спукам всичките. С калибрата, с калибрата, за най-бързия, за шампиона. Сега продължаваме за короварите. Има ли някой там на лаптопа? От колеги?